Здравейте, приятели! Продължаваме с интересните теми. Отдавна трябваше да направя този клип, но сега отскоро ми дойде вдъхновението и това е за извънземните. Аз като малък съм гледал много филми, основно Завръщането на джедаите. Много пъти съм го гледал, повлиян съм даже от него. И напоследък мисля, че понамаляха малко филмите за извънземните, повечето са драматичните неща и са си тук за Земята. Но лично аз мисля, че и литература да четеме, и да гледаме YouTube, и да гледаме филми, и да гледаме документални филми за извънземните, да имаме някакво различно мнение. Според мен трябва да направим класификацията основно на две неща. Както ние като хора може да сме смъртни и може да сме безсмъртни, извънземните също могат да бъдат смъртни и безсмъртни. Трябва да ги разгледаме по съвсем различен начин. Ако извънземните са безсмъртни, това означава, че има вероятност и ние да сме безсмъртни. Сега пък ние сме толкова пецакани в един момент. Означава, че ще има други измерения, ще има нещо като богове, може би ще срещаме с тях или в някакви други светове ще срещаме извънземни. И това ще промени обществото, както мисленето за безсмъртие променяло човешкото общество. Виждате назад в историята, хората много са се борели, много са искали да надскочат това да си човек, опитали са всякакви варианти, възможности, за да се достигне до безсмъртието. Не е документирано дали са успели. Предполага се, но не е документирано официално. Извънземните, ако са безсмъртни, те няма начин да не минат по същия път. Те да имат религия и те да опитват какви ли не начини да го постигнат това безсмъртие. И предполагам, това ще ги направи по-балансирани, по-религиозни. Няма да се занимават да минат половината планета, за да правят експерименти с хората, да ги нападат. Нали, знаете, там има оплаквания, полетящи чини, бъркат на хората, къде ли не. Има и друг вариант. Извънземите да са смъртни. Ако извънземите са смъртни, те ще са нещо като животни. Ние ако се възпиваме за смъртни, ние също сме животни. Това означава, че също като нас, те ще потънат в края на своето общество, във вражда, в затваряне отделни клетки, отделни личности, в разпадане на обществото, в конфликти, в пестене, в деградация, защото животните са си животни. Те си имат, знаете, че един животински вид има максимум 5 милиона еволюция, нали, средно. Има някои по много, повече има по 300 милиона, но средно се дава около 5. Никой животински вид не страда, че изчезва. Той не го осъзнава. Идва време, континентите се разместват, климата се променя, нещо се променя и вида изчезва. Но хората, когато тръгнат да изчезват, те не са животни. Те ще го осъзнават. И това ще доведе до голям разпад в обществото, просто защото то пред прага на тази животинска неизбежност няма да може да се обедини. Извънземите ще имат, предполагам, същия проблем. Ако са смъртни извънземни. И значи и в двата случая те няма да дойдат. Ако са смъртни, те се карат помежду си, след като достигнат някакво ниво на цивилизация. Плащат данъци, може би имат партии, плюят се помежду си. Няма да им е до нас. Може би няма да имат и възможност да направят технология, няма да имат и настроение, не могат да си избият и парите. И може би съвременните режисьори и сценаристи са наясно с тези неща за извънземните и може би тези филми ще намалеят, но мисленето за извънземните е много голяма романтика, защото ние винаги ги надценяваме, винаги ги натоварваме с нашите мечти, с нашите виждания.
Дори като са лоши, са голяма работа. И мисленето за безсмъртие или мисленето за животински живот на практика ни сближава с тях. Все едно, че ние сме едно цяло. Благодаря ви.